Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Огин Начев, вие сте с 8-ми епизод на Limitless, един видео подкаст за безграничието на човешките сили. Днес сме се събрали в Grindhouse с моя приятел Христо Илиев, който кара BMX и не само, че го кара, и може би го кара най-добре от хора, които съм виждал скоро. Живота му е посветен само на това и ще си поговорим за неговия любим спорт и за това как се развива в нашата мила и родна страна. Така че, добре дошъл, Ице, много се радвам да видя и благодаря за доверието, че дойде тук при нас. Благодаря за поканата също. Аз съм карал скейт на паметника, дето се вика, съм израснал. Мога само да кажа, че хиксерите бяхте най-лудите типчета, които можеш да има. В смисъл най-срещелите на 100%. Как човек започва да занимава с BMX? Мога да караш колело, мога да караш колело по улицата, мога да караш на планината. Защо BMX? Това е възможно най... За мен е трошащия спорт, който може да има от тези, които са три спортове. Може би просто никой не го знае преди да започне да кара. Докато в същото време изглежда супер яко. И... Да. Как съм започнал аз? Може би, както всички, видяли са някой с BMX. В случая аз видях един мой много добър приятел тогава. Аз просто не знаех, че той може да кара BMX. Караше хикс, правеше доста високо оли, някои основни трикове, като 180, 360 и беше супер впечатляващо за мен, като едно дете, да, което може да кара просто в права линия. Супер много ме впечатли, съответно тази идея почна да... Да. Живее в мене и в един момент се здобих с колело, между другото, от същия човек. Жестоко. Когато, да, когато той сменяваше неговото колело, да. И така почнах да карам. Това преди колко години, Гордо? Това е преди 11 години. Преди 11 години. 2010 година, края, мисля, че август месец, края на лятната ваканция. То реално е средата, ама аз вече съм я усещал като, да, като край. Да. Добре, какво ти беше първото впечатление? В смисъл, пак казвам, за мен това е, нали... Аре, скейта ми, нали, ясно, блейдовете на времето, нали, блейдерите бяха също супер. Обаче това с BMX, човек, това колело, имам чувство, че всеки път, когато, предполагам, всеки ти го казва това нещо. А ти като паднеш всеки път това колело, като те фрасне някъде. Мисля, за мен това е наистина опасен като спорт до някъде. Колкото мога, нали, да кажа за опасност да говоря. Да, еми, може би не е по-опасно от другите неща, само така изглежда. Реално да. Ти свикваш към нещото, което... караш и свикваш как да се пазиш от него. Съответно, ние имаме някакви рефлекси изградени, за които дори не мислим, но да, знаем къде ти се намира педала, къде ти се намира степенката и знаеш къде да стъпиш, за да не те удари, въпреки че се случва понякога. Тоест, нали, на пръв поглед изглежда много по-лесно да си бутнеш скейта в страни и да стъпиш на крака, отколкото да си изхвърлиш колелото. И до някаква степен е, но в крайна сметка с колело също има начин да се спасиш и да останеш да избегнеш това цялото нещо. Максимално, да, нали, в безопасност. Та, има си някакви такива тънкости, с тях оцеляваме. Точно оцелявате. А иначе до голяма степен е важно това да не се изхвърляш над възможностите си твърде много, за да се съхраниш и с повече тренировки можеш да постигнеш някакъв вид безопасност. Да, да. Добре, как тръгна твоя път? В смисъл, ти почна да караш, каза, че си купил колело. Да, аз се опитвах да карам голямо колело, като тип маунтинбайк. Да. По-скоро тип градско колело, което съм си мислил, че е маунтинбайк. И в квартала с приятели, може би всеки е минал през това, опитвах се да скачам от тротуари, да правя оли, в смисъл нормални детски дивоти. И имах вече някакво колело, което бях апгрейднал с части и втора потреба или какво да още не. Реално аз успях да си купа BMX, защото си продадох това колело, което имах, да, някакви, да, приятели по квартала, там го разгравиха, да, набързо. Купих си едно колело и лека по лека почнах да го стягам BMX. И беше много яко. В смисъл, направо беше, аз не мога да повярвам, че съм го направил това, защото преди това да си взема BMX ми беше нещо като така мечта, която няма да се случи никога. Да. И в един момент се случи. Прибрах се в нас. Първите думи на майка ми бяха, какво е това, колелото на ну пагади, примерно. Защото беше розово с ливави части. И смисъл беше супер шарено, обаче беше това, което на мен ми трябваше. Аз никога не съм харесвал шарени колела, да, и така нататък, да, но в случая беше BMX и беше напълно достатъчно. След което бързо го направих черно с всеки средства. Да. Карахме в квартала с същите момчета, с които съм карал допреди това, но аз карах BMX, повечето караха големи колела. И така, много ме беше срам да ходя на спотовете. Знаех, че има хиксари, знаех им имената, знаех кой какви трикове може, без да имам интернет, защото съм бил малък. Аз
имах достъп до интернет доста късно, защото просто в нашето семейство не беше много актуална тази тема. Да. И да, примерно, сестра ми беше 8-ми клас, аз бях 5-ти клас за първи път, имахме интернет в нас. Иначе имахме компютър преди това, но момчета, които са в квартала и са ходили на НДК, знаех имената на повечето хиксъри, знаех доктора, знаех Слави, знаех за Ники, знаех за Яро, знаех за Штерио, знаех кой какви трикове може, кои трикове са му по-добри от другите. Разбираш се, но сме си го коментирали супер много. И на практика аз ги познавах от някакви разкази, истории и така нататък, но никога не ги бях виждал. И съм правил опити да ходя на НДК. Като съм супер мотивиран в квартал, отивам и ще им кажа здрасти, ще се запозная с тях. И отивам на НДК, минавам от другата страна на виражите, на които караме на фонтана и съм такъв, о не. Няма да е днеска и просто се връщам. И това съм го правил може би 2-3 пъти. И след това се запознах с Пацо. Пацо е първият хиксър, който познавам извън квартала и той е пак през момчето, от което се вдъхнових да карам. Той се казва Теодори от моя квартал. Тедо, той учеше в 119 училище, което е точно срещу магазина, в който работи Батко Рой. Да. Пацо и Батко Рой са големи приятели и през въпросния Тедо съм ходил да карам с Пацо и на един от сешените, които си правихме на Деницата, което беше един от най-яките спотове в младост, направен DIY, т.е. направен от райдери, имаше рейлове, няколко ръбчета и така нататък. Дойде Батко Рой с една камера тогава, снимах някакви видеа и се запознахме. Жестоко. И всъщност оттам много заобиколно се запознах с едни от най-центрираните хиксари в тия среди. След това покрай Пацо почнах да ходя на паметника и лека по лека се запознах с всички с останали. Да, и влязах нали, в това общество. Виж колко е интересно на времето, всъщност как аз сега се мислим, че то реално така беше, от сега вече има интерес, знаеш кой къде е кара, може да виж в Фейсбук. Аз дори не съм от най-старото поколение, аз съм реално от съмително от новото и въпреки това е било по такъв начин. Супер такова, а преди това дори не мога да си представя. То е било, ти много добре знаеш, някой има DVD, някой друг има къде да го сложи това DVD, който го гледате в тях 20 човека и... Точно, аз си спомням между другото, че на времето точно Волен, ако не се лъжа, с кой бяха направили един парк, който беше от Голодрума, имаше парк. Да, аз съм го виждал само на видеа и съм го търсил и съм такъв, окей, къде? Този парк беше зверски. Да. Мисля, че ние сме карали скейт там, това беше много, с много големи уреди, нали? Само като клотри сме ползвали някакви неща там, но този парк беше реалност. След това един от тези уреди, които бяха там, го преместих, ако не се лъжа, на паметника. Беше един много странен между спайни и клотър, такова едно с... Да. И след това тия неща някъде изчезнаха, не знам какво стана с тях, реално погледното, но тогава хиксерите правиха много всъщност, нали? За мен реално хиксът е Волен, нали, в България. Просто така аз съм го възприял, нали? От него все едно ми е... Да, той си е пионер до голяма степен. Да, в това нещо. Волен, Ники, който караше в лед, ако не се лъжа. Нико. Нико, да. Да. Той караше флет. Той, нали, с някакво нещо, което аз никога не съм го разбирал като в моите представи, но става въпрос, че човека си, нали, караш. Всъщност това е един от основните стилове. От него тръгват всички останали. Да, всъщност първият е, нали, BMX означава Bicycle Motocross. Идеята на тия колела е било децата на състезателите по мотокрос или бъдещите състезатели да тренират с нещо, което не е огромния мотор, на който не могат да скачат. Да. Чисто за развиване на двигателни някакви умения. Да, те пак карат BMX рейса, който е на пъмп трак. Да, е всъщност точно това. След това почват да правят някакви трикове, но те са на земя. Никой не скача, никой не прави ротации и така нататък. Всички си правят на земя тези флетленд движения, след което почват в Америка покрай скейта тогава и така нататък да правят демонстрации. От скейта клотъра, който е имитиращ вълна, седи там и съответно почва да се скача по него, почва да се правят трикове и става освен флетленд и фристайл. И фристайл е всичко общо. След което се разбива на стрит, вече някакви хора почват да карат по улиците, да скачат от стълби. Тогава е било адски трудно, защото тия колела са били на точно един скок живот. Да, в смисъл, кекави, За рампа са окей, защото винаги имаш попивка, но за стрит е било трудно. Но така се е едно от това нещо от рейса, отива в флетленд, което е било фристайл и след това става, нали, вече става стрит, рампи, флетленд и така и си остава. Да. А олимпийски спорт ли в момента BMX, извинявайте, за това фристайла, което е парк, реално, с големи скокове, с големи като клотъри, като... Като скейт парк, само че по-голям с BMX направен.
Защото блейдовете да, пак отпаднаха от... Да, но не е стрит стайл с градски елементи, като стълби, парапети и така нататък. Е само единствено скоко. Е, дори повечето атлети карат без степенки за грани, без пегове. И то реално това си е доста по-различен спорт. Повече прилича на гимнастика, отколкото да, на... Да. Както е, може би, при сноуборда. Не съм сигурен, но... там има ли пак... Half-pipe отивам да, малко на тази да, работа. Окей, okay, точно така, нещо да, добро. При сноуборда има слоупстайл трасе, което е с релове и с колко... Да, еми иначе по-скоро е като... Да, като half-pipe, да. Нали, то там вече тръгва... Само airtime и много салта и много ротация и то си е гимнастика от всякъде това. Да, което реално не е кора на спорта, нали? Най-вероятно. Което не е лошо по никакъв начин. Да. Всичко е супер. Но да. Но да. Какво стана след това? Ти отиди и почна да караш, да се познаваш с момчетата на паметника, почна да караш тях, задвижиш тях, защото ти в момента си, както си говорих малко по-рано двамата с тебе, ти си по-ново поколение BMX, всъщност си може би най-прогресиращия, който аз съм виждал в България. Ти в момента си най-добрият, нали, без да обиждам никой, за мен. Нали. Според състезания, да, да. Иначе всеки е най-добрият в неговото да. Си нещо. И то това също е най-якото на този BMX, на този спорт BMX да. И на всъщност всички подобни спортове, че не е канализирано и не всеки учи едни и същи трикове по един и същи ред. Тоест има хора, които не могат едни трикове, са много слаби в тях, обаче в други са просто мега-мега добри. И съответно всеки е много добър в нещо конкретно. На състезания се гледа по-комплексно и може би аз съм малко по-уфащам от повече такива да. И имам... Да, я знам. Като бях малък, исках да мога да всички трикове. Да ги мога, не просто да съм ги правил, за да... Аз реално винаги съм искал това нещо да го правя цял живот. Да. Благодарение на по-големите хиксери от мен, които съм виждал, че имат травми, това не е явно правилния начин да се начин, да. Изхвърляш и да рискуваш всичко, защото да. В един момент аз съм виждал как на тях им се кара, обаче те вече не могат, защото имат някакви проблеми. Волен е типичен пример за това нещо. Той е пионер в много трикове, обаче е дал много от здравето. В това смисъл има травми, операции да. И така нататък. Да. За да избегна това нещо, аз знаех, че начинът е да науча всички трикове много добре и да ги правя без никакъв риск. Т.е. всичко да е максимално контролирано. То никога не може да бъде напълно, но какво зависи от мен е да го направя. Примерно, като съм учил трик, не съм спирал тогава, когато го направя, а тогава, когато го направя, примерно 10 пъти за днес. И от тогава почвам всеки ден по 10 пъти, по 10 пъти, по 10 пъти, за да го затвърда и в един момент да остане само най-приятното от това нещо. Да, да няма да. Драмата с... Не мога да се надъхам да го пробвам, страх ме. Това ми да си максимално да. Това е много яко, между другото, а как си достигнал това нещо? Мисля, сам ли достигнал това, че примерно 10 пъти трябва да направиш или от някъде си го гледал, чел или така? Не, от лошия пример, който съм видял. Той не е лош, но да. За мен ми се е сторил, нали? Тоест, аз съм извадил съм си поука от наблюденията си от другите хора. Да, това е много яко. И по принцип не съм... супер смел, който се изхвърля да прави някакви неща. Направо съм си страхлив и това работи в моя полза супер много, защото ме кара да си научи всичко и винаги като отида да правя нещо, ако усещам някакъв стрес, не рискувам, защото знам, че после няма да карам няколко да. Месеца, това ще ме върне назад. Да, ме имам това, което да, ти кефи. Да. И в същото време, това ти дава байк контрол за всичко останало. Тоест ти, учайки един трик, то ти отключва без да разбираш някакви други движения да. И възможности, които ти можеш после да надградиш. И всъщност това ми помага на състезания, защото аз реално повече от трикове, като съм ги изтренил толкова много като дете, вече те са ми някаква мускулна памет, позапаметено е доста, да. Доста до голяма степен. И на състезания ми е по-лесно да си лепна някаква линия, докато има хора, които правят супер тегави трикове, но това не е, не е състезателна да, стратегия темп, добра, да, защото да. Нали, за видео и за така нататък, и за пушване на сцената и на спорта е много, много важно някой да избухва по този начин. Но на състезания е по-трудно и затова казвам, че според състезанията съм, да. Нали, може би там от по-добрите в страната. Как се подготвяш физически за това? Защото вашия спорт е много тежък физически за мене. Значи, освен много силни крака, си трябва и много силни ръце. Ти самия си много здрав човек. Нали, природно си личи, че си здрав, но и си здрав. Да. Реално, самото каране на колело те подготвя. То няма как да избегнеш това да. Нещо. Автоматично се случва. Тоест, ти карайки всеки ден по гледи си колко време или по повече, развиваш някаква мускулатура да. И то въпросно точно правилната, защото ти го правиш с това нещо. По-скоро е важно да тренираш допълнително, за да си здрав, защото това нещо те износва по някакъв начин.
и ти трябва да компенсираш нещо. Да, да. Тренирам, да, не съм мега атлет, не ходя на фитнес 5 пъти в седмицата с треньори и така нататък, но вкъщи гледам да обръщам внимание на тялото си. То въобще, както по-рано казах с идеята, за да мога да карам по-дълго време в живота си и така нататък, се опитвам да се поддържам в някаква добра форма, за да може да го постигна това нещо. Да. Тречинг, такива най-основни физически подготовки, като клекове, лици, опори, коремни преси, да, някакви планкове, хода на лостове, чат пат, напоследък хода по-често. Да. В смисъл, определено веднага се усеща в карането, в издържливостта, в усилията, които влагаш, докато правиш трико, в смисъл, работи и е важно, да. Не, то и с времето те първо ще трябва повече и повече да го правиш, то е ясно. Да, даже много път съм мислил, че трябва да почна да го правя с треньор, да, който да ме пушва и да се работи по-адекватно, но някакси... Не си стигнал. Си намирам оправдание, а не че не мога да го направя. По-скоро си казвам, окей, може би следващата седмица, окей, може да... Да. Типичните неща, които отлагаме. В смисъл всички хора го правят с някакви неща. Разкажи нещо за сцената в България, за BMX сцената. В смисъл малка ли е, голяма ли е, как се развива, на къде върви? Мисля, буквално, нали, за мен сте шепа хора, в смисъл, защото познавам шепа хора, които mm-hmm. занимават на това ниво, което си ти, нали? Но те реално може да са много повече. Тогава, когато аз съм почвал да карам, бяха много малко, но всички караха много. Да. Тоест всички са се стремяли към високо ниво, всички бяха много мотивирани и винаги всички са се държали супер приятелски към останалите. Хиксерите са много странни и различни хора и всеки си има някакви негови си демони, които... Да. Нали, нормално, но когато става въпрос за BMX и ти си нов или не си нов или просто си част от това нещо, всички са супер приятелски настроени, ще ти помогнат с абсолютно каквото биха могли, дори и повече от това. И т.е. се загърбват някакви такива човешки, да, основни черти и всичко, все едно BMX е на... Се слага на пиедестал. Абсолютно, да, и това е най-важното. Дори някой да не е постъпил готвен и така нататък, когато има нужда от нещо, за да може да кара, всички му помагат. Това е мега яко, нещо такова, сериозно. Да, когато аз реално влязох в тази среда, аз не можех да повярвам, че това е възможно. В смисъл, ти влизаш и си никой, ти караш от два дена, обаче всички са приятели с теб, все едно караш от... Все едно винаги сте били заедно. И това е, реално BMX ви прави това нещо, което ви обединява. Това е много яко, човек, защото скейта не е така. Знам. Да, между другото, в другите страни, най-близката като пример е Гърция, там има много хиксари и всички са разделени на крюта, направили си отбори. Ага. И все едно се конкурират. Тоест, общата сцена не е толкова сплутена, да. Докато тук, понеже сме били малки, малки като група имам предвид, да, и малко като хора, е останало едно такова. И дори в момента вече сме повече хора, и във всеки град има по повече и генерално са много, някакси това обединение си остава и няма такова нещо. В смисъл, винаги имало някакви аутсайдери, които стоят по-встрани, имало някои, които хейтят, но генерално, когато нещо се наложи с случай, всички са едно и това е велико. Това е нещо, което реално мен ме е накарало да обикна това нещо толкова, да, и да си кажа окей. В смисъл, това е друга реалност генерално, няма нищо общо. Да. Вече има магазини. Има магазин. Разкажи ми за... магазин, да. Разкажи ми за OneUp малко. OneUp е основна движеща сила последните години. Да. Преди сме разчитали на това по-големите от нас да ни помагат, да ни дават съвети. И ние сме взимали пример от тях. В смисъл, хора като доктора, Слави, Волен, Ники, Яро, Штерио. Не искам да пропускам някой да не се обиди от Пловдив, от Бургас, от всякъде. Са били супер отдадени от това да ни покажат най-доброто, да ни помогнат, да научим трикове, да дойдат да ти обяснят, без да питаш никой. Виждат те и ти казват, тук това ти е грешката, прой така, аз така го научих и, да, и така нататък. Та те са много важна част, но в момента мисля, че магазина е най-важното нещо, което се случва. Без магазин няма как да просъществува нищо. Да. Собственика на магазина е Цачо Ангелов, който е най-големият ентусиазъм в BMX. Аз съм... реално, аз мисля, че аз съм доста мотивиран и... как да кажа... отдаден на това нещо, но всъщност черпя вдъхновение от него основно, защото той е абсолютно не спира да мисли как може да се направи нещо по-добро, да се прави нещо различно, да се наливат усилия в това нещо. И реално, едно от основните неща, които правим, за да
се опитваме да си разгърнем сцената, са едни трипове в малките градове. Ние имаме отбор. В момента сме 6 човека, мисля, защото има някакви промени. Говорим си с децата, показваме им нашите колела, обясняваме им някакви елементарни разлики в частите, кое е важно, за кое, как работи. Показваме им трикове, обръщаме им внимание да им... Реално BMX е малко труден за стартиране, от гледна точка, че ти имаш една година, в която нищо не става. Само се опитваш да се научиш да скачаш. Тоест да, първият трик ти е много късно. Да. И много хора още в процеса на първия трик спират да карат. Обръщаме внимание на децата, запознаваме с тях. Те обикновено знаят за нас, имат представа, както аз съм знаел за, предполагам, че по подобен начин се гледа, както аз съм знаел за Слави и за Доктор, защото тогава те бяха най-каращите в този момент. Да. И когато те се докоснат до те, видят, че ти не си извънземно, а ти също си бедствал с някакви трикове и знаеш процеса им, го покажеш, те се мотивират. Същото другото много важно, което мисля, че се получава с тия трипове, че те знаят, че ние ще се върнем другата година. Да. И са мотивирани до тогава да напреднат, за да ни покажат, да кажат, ето и ние можем. И работи, в смисъл, в Кърджали в момента има една група от деца, които пръскат. В смисъл... Жестоко. Брутално. Те там са много, но има една група от 5-6 момчета, които са много добри. Примерно първите години, защото ние това го правим вече може би от 4 или 5 години. Първите години, като ходихме, имаше един хиксър, двама хиксъри, 5-6 човек с големи колела и много дошли да видят. Да. Нали, приятели и така нататък. Вторите години вече имаше по двама-трима хиксъра, те, които са били с байковете, някой си е сменил. Третата година стават повече и всяка година се надгражда това нещо. Да, жестоко. Съответно, те изграждат някаква връзка с нас, пишат ни после да ни питат, пращат видеа, да им помагаме с някакви трикове, да им даваш съвети. По този начин те влизат в нашата среда. Защото ние като сме от София, те не са. Те са малки повече, няма как да пътуват. Минимум родителите им не ги пускат. Те само го виждат в интернет, което е съвсем различно от това да е жива връзка. Приложи не, е и всички тия разходи за трипове, за пътуване, за гориво, за такова се покриват от магазина. Тоест всичките приходи на магазина, които идват едва ли не от въпросните деца, да, се връщат при тях под друга форма. И аз съм много щастлив, че се случва точно докато аз карам и аз го живея това нещо. Другото, което правим от магазина е видеосъстезания. Всяка година пускаме, в момента тече до края на септември е срока, от началото на май месец, мисля, yeah. Тоест доста голям период от време, в което да снимат, да едитнат, пращат ни видеята, ние ги качваме през нашия канал, има гласуване чрез лайкове и ние от отбора сме съдии. И съответно има първо, второ, трето място под 18, първо, второ, трето над 18. По този начин прокарваме културата, че трябва да се снима, да се правят видеа, партове, те да свикват да снимат, да свикват да гледат видеа, защото сам малките гледат Инстаграм, да, гледат влогове, да, което дори не коментирам, гледат и такива глупости и не гледат реал партовете. И реално не следят протата, а следят някакви Lifestyle по-популярни... Протата, да, точно така. Което не работи добре за сцената, по никакъв начин. Спадат, вие правите най-хубавото, аз мисля, наистина не го знаех това нещо. Вие правите нещо велико. То така се прави. Да, т.е. ние правим това, което са правили в Америка и което продължават да правят. Да. Въпреки, че нали, е по-малко обществото, отколкото. Аз не знам, скейт има ли, доста скейтери има в България вече. Има, да. Започват хиксерите. Всъщност най-трудното на хикса е, че е доста по-скъп спорт. Тоест не всеки може да си опутна. Ами да, докато един скейт, примерно, струва колко 250-300 лева и то скейт ще звучи за 4 лева, може да окей, да, но комплит, който майка ти ще вземе хубав така скейт магазин е 220-250 лева. Така е. Най-ефтиното колело е 800 и то не е окей. BMX колелата, които се продават в Decathlon и подобни не BMX магазини, са, дори го пише на някой от тях по етикетите, детско колело, което е с визия на BMX, но геометрията по никакъв начин не отговаря. И много често също така родителите никога не съобразяват ръста на детето им спрямо колелото, от което имат нужда. Защото те го гледат като първо колело. Малко по-голямо, той ще порасне и ще мога да го кара. И се случва следното, малко по-голямо, т.е. много дълго между осие. Те не могат да скачат децата с тях, мъчат се един месец и губят интерес. Да. Особено в момента има и тротинетки, които са много лесни за употреба. Да, децата много лесно се закачват, защото те карат от един ден и вече могат трик. Да, да.
И когато нещо ти е трудно, ти губиш интерес. Не? Особ, нали, в момента всичко се случва бързо, на момента, да, веднага, да, така, Инстаграм, детския мозък, какво ли не, да, ТикТок също, да. В смисъл всичко е веднага. И когато ти не направиш усилие нещо да се случи по-бързо, за нали, да го улесниш, в случая да вземеш правилния размер колело или въобще генерално правилно то колело, шансовете това дете да се задържи и да прокара са много по-малко. Да. По този начин, пък от друга страна, остават само много-много искащите и съответно после си дава резултат това нещо, че са само истински, да, истински мотивираните, да, райдери, но много, много е важно да има повече. Не, колкото повече, толкова повече, съответно. Да, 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 и в смисъл обществото се пак се развива. В чужбина, да, ходите ли на състезания? Ходим, обикаляме. Колкото повече може да хванем, нали, се опитваме да ходим. Основно в близките страни, като Гърция, Македония, Сърбия, в Румъния сме ходили и продължаваме да ходим. Ходим и по такива състезания, които ни канят, което е много яко, защото, да, вече ни имат като отбор, нали, имат представа, да, за нас. Да, това е супер. Обикновено взимаме някакви места, в смисъл представяме се добре и аз лично много се радвам за това нещо. Целият отбор. Ходили сме на тим състезания, в което караме целият отбор заедно. Т.е. отбори, да, срещу отбори. Да, и там беше под формата на jam session. Караме 8 минути целият отбор. Не бяхме целият, защото трябва да се изравни като бройка. Да, бяхме, да, петима, да, защото всички отбори бяха по 5, да, мисля. И караме 8 минути. И примерно пускам сега, аз правя триковете, като реша давам знак, пуска се другия и общ скор на точка. Спечелихте? Станахме трети. Мега. Срещу брутална конкуренция. В смисъл бяхме пред райдери, които са добри, които са спонсорирани от, да, брандове извън страната, да, им и така, да, нататък. И беше супер яко. Аз много се изкефих тогава. Кое ти е най-паметното, да кажем, изкарване на състезание? Още питаме, кое ти е най-паметното свързано с BMX, такова най-любимият ти момент? Еми, може би най-паметното е първото, което съм спечелил, да, защото то беше в Македония. Имах доста голям късмет, вързаха ни трикове. Аз бях малък, аз тогава, примерно, съм имал две състезания преди, да, две фънсити. Това, да, беше велико, в Варна се правеше фънсити. И беше точно след завършването ми в смисъл, свършва годината. Да. Примерно, не помня, 30 юни. И от 1 до 10 юли е състезанието. И аз нямам търпение да свърши, за да отида за 10 дни в Варна. И то е някакъв фестивал с уреди, защото реално тогава нямаше много какво да караме като уреди. Там си има всичко. Хайпа е някакъв дигнат, да, защото всички са, да. И имах две участия там. Първото ми каране на паметника. Така. Отивам в 9 часа, защото в 9 часа няма никой. Карам, да, сам и се прибирам, докато никой не ме видя. Отивам в 9 часа и виждам Слави. Да. Който аз знам само от видеа. Да. И точно преди се тръгна, той ми каза: здрасти, какво става? Ти си първият участник. И аз не знам какво става. Си въобще не разбирам. Той си слага на коленките. Подготвя се и е първият там, защото Слави е най-голем, в смисъл супер зарибен хиксър. Той не издържа така, винаги като става просто. Той кари маунтин байк са. Да, да. Той кара и маунтин байк, сега почна пак да кара повече хикс. Имаше проблеми с коляното, вече ги разреши и така. И ми казва, има състезание. И съответно аз първото ми ходя на паметника беше на състезание. И видях всички наведнъж, защото бяха дошли от други градове, от Бургас, от Варна, от Ямбол, от Пловдив, всички това наведнъж. Това си ситуация и ти остана да караш това състезание. Еми аз нямах избор, Слави не ми остави избор. Да, да, каза, няма, да, шанс да се. Да, което беше много яко, аз съм адски благодарен. Той директно ме вкара в средата на всичко. Да. И всъщност това беше първото ми състезание, което беше на два бокса и рейл. Т.е. само за грайна, аз бях без пегове. Да. Аз още не можех нищо, но участвах. Правих някакви градуси. Примерно направих първия си дроп на тройка от едно такова боксче. Да. Което никога нямаше да направя толкова бързо, ако не беше, нали, прешера от състезанието. Да, да, и да, да. Друго е там. В смисъл енергията. Естествено. И да, и така беше първото ми състезание. И съответно в Македония беше първото, което спечелих. И това помня, защото реално тогава родителите ми по някакъв начин го приеха това нещо. Преди, да, това, примерно, са ме наказвали като нещо не е окей в училище. Аз имах лошо поведение, не съм имал проблеми с оценки, но беше ми малко сета и позволявал съм си да се лигава в час, да закъснявам страшно много, да не отивам въобще. И точно бях почнал да карам и примерно закъснявам за час и си казвам, окей, така ще ми пише в съствие, ще
вкарам един час и ще отида в другия. Имах и такива проблеми. Баща ми ме е наказвал с примерно, че караш само уикенда. И аз не можех да ходя на училище с колело. А до мен това ми беше едно от любимото, защото хода до там и после мога веднага да покарам малко. Дори да трябва да се прибера да пиша домашни, имам някакви 20-30 минути, ако мога да изшана да покарам. Да, и след това, нали, вече видях, че това е нещо, с което явно горе-долу се справям. Не е просто някаква глупост, с която си губя времето, а нали, горе-долу става нещо и почнаха да ме подкрепят повече и може би за това ми е най-важно. В смисъл, прибрах се с някакви награди първи в друга страна, имаше и международни участници. Да. Тогава не са били нали, нещо, кой знае какво като победа, но за мен си беше някакво, в смисъл, като и доказване на нашите, че, да. Че това, което правя е пожанало някакъв успех, да. Как е при тебе калкулацията на риска в това, което правиш? В смисъл, когато получиш нови трикове, когато не правиш нещо по-опасно, да кажем, предполагам, че като снимате на някакви по-големи трикове правите, как се справиш с това нещо психологически? За мен е супер важно да кажем на хората, нали, че тия спортове до голяма степен са много свързани с мозъка и с психологията. Всъщност това, което Дея ме пита за подготовката физическа и така нататък, аз тогава пропусна да кажа. Това е нещо, което ти допринася и ти помага. Да. Обаче 95% от трика и от начина на изпълнение и от това дали ще стане или няма стане, е дали ти в главата си преди това можеш да си го представиш напълно и ясно как се случва. Аха, окей. Okay. Тоест, така имаш... работи при тебе, да. Това мисля, че работи при всички. Да, да. Но ти имаш, имаш база в главата си, знаеш всеки трик, точно как го усещаш във всеки момент, в който правиш каквото и да е, точно как се чувстваш, дали се чувстваш наведен, дали... И това нещо трябва да можеш да си го сметнеш в главата и да си го представиш. Да. Обикновено, когато нещо не става и не можеш да го направиш, е защото го няма това. И реално седиш и се концентрираш, се опитваш и си го представяш и представяш си го, точно както в игрите са пълни това с комбото. Да, да, да. Е така го усещам аз лично е тука. Да. И в момента, в който го усетя, знам, че става. Няма никакъв проблем, никога не ме е подвеждал това нещо. Това е има ли го това нещо в тебе? Перфектно. Няма ли го това нещо в тебе? Един вариант е да се напънеш, да го пробваш, за да го усетиш след това. Другия вариант е просто да не е само момент. Всичко ти е в главата. Абсолютно всичко ти е в главата. И всъщност затова на състезания и на някакви такъв тип участия избухват атлетите и правят някакви невъзможни неща, защото от енергията, която получават от всички хора, успяват да се концентрират на някакво друго ниво, което просто сам е трудно. Може би трябва да тренираш медитация или нещо такова, за да можеш да стигнеш нещо, което много хора правят. Между другото, много от професионалните атлети ходят на психолог спортен, за да могат да поддържат. Да, защото те има... В смисъл, ти когато си прой от 30 години и правиш едно и също и черпиш вдъхновение от себе си, в един момент може би си изхъбяваш и става по-трудно. И трябва някой да ти помогне да го свършиш и главата ти изпълнява всичко. В смисъл, нали, тялото ти е инструмент, с който го правиш, но трябва да командният център да издаде правилните неща. И да. Ти каза, примерно, че сутрин, като ставаш, примерно, пиеш вода и си представяш как водата те изпълва. Доста често в разговора споменаваш, че визуално си представяш някакви неща, че се протичат като процеси. Тук по същия начин не става. Абсолютно. Представяш, че тази скала се пълни визуално, си го представяш. Буквално си го представям. Тук се наминаш и е такова 1, 2, 3, 4. Седиш се, примерно, червено-жълто, такова и става зелено. И тук на зеленото вече е такова, дето пръщи и е там всичко става. В смисъл абсолютно всичко, никакъв проблем. А на червеното не го правиш? Мъчиш ли си да го правиш или просто не... Ами да, опитвам, то е, как да кажа, все едно опитвам се да направя нещо, за да го провокирам да се зареди. Не те връщам назад във времето, по-скоро те връщам в контузиите. Тези контузии кога се получавали? Когато... При най-големите глупости. Да. Когато се ще насвършва, да. Ти си доволен, пробваш нещо още веднъж, някаква глупост, нещо. И си мега разсеян и вече, нали, ти си сметнал, че риска е приключил, вече го няма. Тук всичко е окей и изведнъж се цъква. Аз реално имам една по-сериозна контузия и тя е скъсан менискус на коляното. Да. Което дори не мисля, че е сериозна контузия в днешно време, защото операцията е 15-минутна рутинна операция, след което си чисто нов, ти си тръгваш на крака. Все тая. Но да, да кажем, това ми е по-сериозната и тя се случи от някаква пълна глупост. От трик, който мога повече от перфектно, просто тръгнах да падам и бях такъв...
Дори не се стегнах да се такова смисъл, казах си, ще си падна. Така и някакси крака ми се озова под мен и го усуках и то цъкна. Смисъл беше тотална глупост. Обикновено, когато си в някаква по-сериозна ситуация, ти си много по-концентриран и дори да стане гав, си на много по-различно ниво и ще реагираш по някакъв начин да се спасиш, да се подпредиш, да се претъркулиш, да се предпазиш, докато когато си е така някакво да стане, то става, защото вижда възможност и, и действа. За 11 години без никакви паузи, включително зимата нямам повече от 2 дни не каране, т.е. Да. Карам горе-долу всеки ден, успявам да си съхрана тялото по някакъв доста. В смисъл, не ме боли кръста, не ме болят коленете. Като съм бил малък на 16, примерно, всички са ми казали, тебе сега ти е лесно, ти ще видиш, като минеш 21, като минеш 25 е друго. В момента съм на 26 и никога не съм се чувствал по-добре. Жестоко. Като дете всичко ме болеше, честно, рамене. Имал съм моменти, в които спа настрани, звъни ми телефона и не мога да си дигна ръката, за да си спра телефона. И това е от удрени, от преомаряне и така нататък. В момента нямам абсолютно никакви проблеми и всичко е, в смисъл, не съм се чувствал по-добре. Така че това, че като сте над 20, всичко ще ви боли, зависи изцяло от вас. Точно така. Ти каза нещо много интересно малко по-рано, че аз съм сигурен, че е така, че при вас болката е нещо много субективно, защото вие постоянно нещо ви боли в този спорт, нали? Което е, аз съм на 37 години и ще стана, нали? За мен това вече е нещо, което мен ме дразни да ме боли нещо постоянно. Преди не ми е покълно в момента, не се чувствам комфортно като нещо. И почвам да го осъзнавам с времето, докато при вас казваш, че постоянно нещо ви боли. Даже ми разказа някаква история, че примерно лекарът е питал, абе, боли ли те? Всъщност ли просто усеща, че нещо не е? Аз реално не съм си дал сметка, че е така, но в тази дадена ситуация с въпросния лекар беше много смешно, защото той ме пита, нали, как го усещаш и аз съм такъв, всичко е окей. И той просто ме погледна и каза, не е окей, вие не сте окей. вие имате друга представа за болка. Да, така че не си представя, че те питам дали те боли адски много, а дали просто усещаш нещо, което не е окей. Нали. Докато практикуваш нещо, което не говорим за някакви адски болки, но винаги нещо някъде си чукнат, нещо не ти е перфектно. Нещо ще боли някой пръст, ще боли нещо, ще си натъртил петата малко, ще си се чукнал някъде отстрани. И ти няма как да го избегнеш, защото това се случва постоянно. Да. Тоест, тъкно ти мине едно нещо, друго ти цъкне и така. И може би заради това нещо се мозъка ни потиска по-низките нива на болка и почва да работи. То е точно така. При екстремните атлети това е доказано специално. Да, окей. Okay. Значи не говоря глупости. Не, абсолютно. Абсолютно. И така. Последно ще ти помогна просто да кажеш на хората, които карат сега, почват да карат по-малките деца, които са, нали, вие ги вдъхновявате. Кажи им нещо, какъв е твой съвет, синтезиран? Основното нещо е, че трябва да се подхожда с повече търпение и да не си... Друго много важно нещо, аз което съм правил, изграждам си мнение за някой трик, че е труден, защото съм виждал как някой го опитва много време и не става. Да. Аз също бях малък, когато гледах един конкретен трик, няма значение какъв е той, от един вече мой приятел, тогава беше мой бог, колко се казва. Той беше един от основните видеографи, който ни е снимал повечето видеа. В момента не го прави, защото занимава с други неща, но преди. Питах го за един трик, как да го пробвам, защото виждах, че е много труден. Той го може, но примерно му отнема много опити. И той ми каза, ти луд ли си? Що гледаш от мен? Той е труден на мен, на теб. Що да ти е труден? Прой го, гледай се. И аз го пробвах и стана и всъщност тогава ми се... Освен, че го получих на готово като информация, го и разбрах, защото го видях. И т.е. да не гледат на кой какво му е трудно. Аз имам трикове, които на мен са много трудни и някакви деца ги могат. Въпреки, че съм по-добър, че съм по-добър. Не бъди скромен. Аз имам мои батали постоянно с някакви трикове и има деца, които ги правят без въобще да се замислят. И примерно аз им казвам, че това ми е трудно, те си такива, да, това не е възможно, ти лъжеш и така нататък. Реално тогава, когато започваш да караш и учиш триковете, е най-сладкият момент от цялото нещо, защото ти всеки ден си нещо ново надграждаш и смисъл е тогава усещаш тази магия най-силно и с тия неща може да се връщаш на там, което... Не бе, това е жестоко, аз шапката си хвалям. Въобще значи, по който мислиш и за който аз така си представям, че се правят нещата, ти усещаш по някакъв много годен детски начин и също време си толкова вдъхновен от това, което правиш, сам се надъхваш, което това е... Да, смисъл, аз просто мога се върна в извора на моето вдъхновение тогава, като съм бил дете, дето ми е било наистина магия и е така. Какво да кажа на децата? Те го усещат това нещо.
със сигурност всеки, който се занимава с подобен спорт, го усеща. Просто трябва да имат повече търпение и да не се водят по другите. Да. Аз съм имал и други примери, други хора напредват по-бързо от мен. Аз винаги съм се радвал, че имам възможност да карам с много по-добри от мен. Това по-хубаво от това нещо няма. В момент, в който ти си по-добър от всички останали, ти блокираш. Няма какво да правиш. Другите се вдъхновяват от тебе, настигате и ти трябва да пушваш, т.е. да си най-добрия, най-трудното. Да, естествено. И то не, защото е трудно да стигнеш до там, а защото е трудно, после да черпиш вдъхновение. Да, и да поддържаш това ниво, нали? Да. Така че да има по-добър от тебе е велико, но не е хубаво ти да си мислиш, че щом той е по-добър и не може нещо, ти не го можеш. Аз съм изключително щастлив човек. Смисъл, не знам. Случват ми се само най-хубите неща. Защото си отворен към света. В някакви ситуации, в които няма изход, те така просто идва на готово перфектния изход. Да. И не знам как става, но постоянно се случва и това ми е живота. И като цяло аз ки благодарен съм към всичко, което се случва просто, защото... Ето това е най-важното. Това е най-важното. Да. Е, вот. Всичко лошо, което ти се случва, независимо под каква форма, е само единствено, за да е по-добре после. Така. Тоест не трябва да се сломяваш от нищо и така. Аз, примерно, като малък съм имал много проблеми с колелото. Примерно ми се е чупило, няма съм пари да го оправям. Да. За което, между другото, много благодаря първо на Слави, който ми е давал старите му счупени и недочупени части да ги доизкарвам, защото го е правил много пъти. След това на батко Рой, който работеше в магазин за колела, имал е досег до някакви части. Той ми даваше части на изплащане с абсолютно ясната мисъл, че аз имам джобни 20 лева на седмица. Да, смисъл, да. Че... Та, на батко Рой, огромни благодарности за целия сапорт. Другото, което е на Косио, който е също хиксер от по-големите, той работеше в друг магазин, в който ми правеше следната услуга. Аз отивам там, избирам си обувки и му давам колкото пари имам. Жестоко. Тоест, примерно обувки за 160 лева, аз ги купувам за 110 или 115. Да, всеки път различно. Той ми беше казал, просто няма проблем. Може би той ми е доплащал, може би е говорил с шефовете да ме съпортват. Впоследствие те почнаха да ме спонсорират, спонсорираха на дълги години и в момента имам друг спонсор. Но генерално това е тръгнало от хиксари, които са ми абсолютно безвъзмездно, просто са ми помагали. Да, нали? Да. Бил съм по-учащ някакви трикове и те са решили, че си заслужава да инвестират от собствената си енергия и доброта в мене. След това, съответно, вече Цачо, който е собственика на магазина, когато отвориха магазина, почнаха... Аз имах един период, в който бях скъсвал верига. Да. И нямах верига един месец и си го карах колелото като тротинетка. Така ходих на училище, така ходих на МДК, карах си без верига. Единственият проблем всъщност на това без верига е, че курбелите ти се въртат много лесно. И като си махнеш краката, те се преместват. Ти си бях набутал там едни гуми, за да не се мърдат много. Да, да, да. И си правих така триковете. Не познавах Цачо и той тогава ми звънна по телефона. В смисъл непознат номер и ме пита: разбрах, че ти трябва верига. Къде си? И аз му казвам: в нас. И той ме пита: къде живееш? И аз му казвам: в Орландовци. Да. И той казва: окей, ела на паркинга на билата в Орландовци след 10 минути. И аз съм такъв: окей, отивам. И той е разбрал, че аз съм без верига и ми извади от всичките вериги, така на капака на колата, това някак го забра. И вика: избери си една верига. И аз съм казал: нали, да, аз нямам пари. Той просто избери една верига и вземи да има какво да караш. Да. И след това ми е помагал с още някакви неща, без да ми каже: аз те спонсорирам, ти трябва да правиш и си какво, просто ми помагаше така от сърце. И в един момент аз, примерно, ми трябваше нещо по-голямо и го питах: здрасти, Цачо, много ми беше неудобно. Между другото, това ми е било много трудно да звъна, да питам за нещо, да се моля, да ми такова и така нататък. Но, нали, нека вече прикован в стената, ножа до кока и така нататък, но за мен го питам: може ли да си взема евентуално и си каква част на изплащане? И неговият отговор беше просто, нали, що трябва да го плащаш, кога си плащал нещо. В смисъл, просто заповядай. И след това, нали, все едно го изговорихме, че ще си ми дава каквото имам нужда. И ме е подкрепил абсолютно... Безвъзмезно. Не само безвъзмезно, и безгранично. И след това, по негова идея, направихме отбор, нали, допитвал се до мен кой да вземем, за да ми е приятно на мен, с кой аз да карам.
който, нали, и да заслужава, т.е. пак да е прогресивен райдер, но да направим отбор като отбор, не отбор като най-добрите само и ние да не мога да сме си приятели, ами отбор като отбор, които правим нещо, което е с добра енергия и това нещо и разпръскваме на цялата сцена. Да. На кой ще благодариш финално в разговора? Другия мой основен спонсор, SkillDash, което е бранд за обувки. Български бранд за обувки. Хикс, да. Български, произвеждащи се в България. И на неговия собственик Боян, който е мой много добър приятел, също както и Цачо. И също така на абсолютно всеки един хиксър, който съществува. Защото всеки един от нас е важен за цялото нещо. И всеки, който е хиксър и който се чувства хиксър, да се чувства поздравен. И да, благодаря на всички каращи. Скъпи приятели, това беше 8-ми епизод на Limitless Video Podcast. Днес разговаряхме с Христо Илиев, мой приятел, още от времето, когато карахме скейт на паметник, в случая той колело, разбира се. Той в момента продължава да бъде до мен, но аз искам още веднъж да кажа колко много се възхищавам на начина му на мислене и на сцената, в която той участва и това, което прави, защото го прави от цялото си сърце. Когато правиш нещо от сърцето си, то няма как да не работи. Казвам на всеки от вас, който дори има малко желание да се свържа по някакъв начин с BMX или с този начин на живот, нека мине през LANUP, защото там ще го посрещнат хора, които са много в това и също го правят от сърце. Събскрибнете се към канала ни, ще видите бутона малко по-надолу, защото тепърво ще има още по-интересни видеа. До следващия път!